Здравейте, аз съм Ася, а вие сте с канала Видим Бац. Каналът, в който всеки ще намери по нещо за себе си. Днес е 31 октомври и в Великобритания, САЩ, Канада, Ирландия и нерегулярно в много други страни по света се празнува Хелоуин, позната още като All Saints Eve и All Hallows Eve, или на български Денят на Всесветии. Този празник произхожда от келтския езически ритуал Самуин, който обозначава началото на нов календарен цикъл в келтския пагански календар. Древните келти посрещали своята нова година, вярвайки, че в същата тази нощ душите на починалите през изминалата година се връщат на земята и търсят живи тела, в които да се вселят. За да се предпазят, келтите гасили огъня и свещите в домовете си, за да останат незабелязани, и се обличали в животински кожи и глави, за да изплашат и прогонят духовете. В България се почита друг, много подобен на Хелоуин и също езически, повтарям, езически ритуал – кукерството. Маските и атрибутите са същите. При кукерството също се вярва, че зловещите изражения, маски с рога и животински кожи ще прогонят злото. Като в същото време кукерите издават силен и страшен шум с огромни звънци и други обредни приспособления. Кукерите произхождат от древногръцкия тракийски култ към бог Дионис. Християнството напълно отрича вярването, че душите на починалите след смъртта и след Божия съд се връщат на земята. По традиция на Хелоуин всички, най-вече децата, се обличат в страшни костюми, гледат се филми на ужасите, разказват се страшни истории, за да се прогонят злото и злите сили. Децата се черпят с лакомства. Аз съм си превърнала лицето в страшна маска. Правя това видео, което започнах като история, но всъщност си е видео на ужасите. Предстои да разберете защо. Сега ще ви разкажа няколко потресаващо ужасни истории. До тук с легендите и митовете. Първата история е съвсем истинска. Роналд О'Брайен от Пасадена, получил прякора човека с бомбоните, или на английски Кендимен, е спряган за един от най-жестоките ужасяващи убийства в съвременната история на САЩ. Един от реалните образи зад митът и легендите на градската легенда Кендимен. Роналд е дякон в баптистка църква и пел в църковния хор. На 31 октомври 1974 година, както е прието по традиция, Роналд завел двете си деца, Тимати и Елизабет, заедно с двете деца на съседа си и още едно момченце, което познавало от църквата, да обикалят съседите за лакомства. В една къща никой не отворил. Децата продължили към следващата. Роналд след малко ги настигнал и дал на децата 5 бомбона Pixie Sticks. Казал им, че в предната къща все пак е имало някой, който е дал бомбоните. Роналд и децата посетили само няколко къщи, когато обиколката им била прекъсната от дъжд. Като се прибрали вкъщи, синът на Кендимен, Тимати, искал да изяде получения Pixie Sticks, но не успял да го отвори. Баща му сам е помогнал да бъде отворена опаковката. Детето изяло бомбона и получило силни болки в стомаха и гърчове. Започнало да повръща и скоро след това починало на път към болницата, без да се върне в съзнание. За по-малко от час изядания Pixie Sticks убил малкото дете. Това потресло целия град. Аутопсията на Тимати показва, че бомбонът е съдържал калиев цианид. Всички родители трескаво започнали да претърсват събраните от децата им лакомства за Хелоуин. За щастие, никое друго дете не е било изяло своя бомбон Pixie Sticks. Петото дете дори е било намерено заспало с бомбона в ръце. То не е успяло да отвори опаковката на бомбона и това е спасило живота му. Всичките 5 бомбона Pixie Sticks съдържали високи дози калиев цианид. Бомбонът убил Тимати е съдържал калиев цианид, който да убие двама възрастни.
Останалите 4 бомбона са съдържали още по-големи дози, колкото да убият 3 до 4 възрастни. Посочения от Роналд О'Брайън съсед, Кортни Мелвин, от къщата, от която уж са дадени бомбоните, бързо излиза от подозрение, тъй като по това време наистина не е бил вкъщи, а на летището, където работил, и алибито му е потвърдено от над 200 души. Подозренията бързо падат отново върху Роналд, който има финансови проблеми. За последните 10 години е сменил 21 работни места и уволнен за кражба от последното работно място. Имал просрочена ипотека на колата и запор на семейната къща. Скоро преди Хелоуин, тайно от съпругата си, застраховал децата си за обща стойност на полиците $60 000. Повечето хора все още се отнасят към празника Хелоуин като към ден, който има повод за забавен маскарад. Но за някои, като Роналд О'Брайън, Хелоуин е ден, в който да сбъдне най-зловещите си фантазии. В зловещ и отвратителен опит да се спаси от фалит, Роналд решава да убие децата си точно на Хелоуин. Получил, може би, идеята от зловещи градски легенди и истории, за които ще ви разкажа след малко. Малко преди Хелоуин посетил магазин в Хюстън, за да купи цианид. Дава на останалите деца бомбони и обвинява Кортни Мелвин в опит да прикрие престъплението си. Въпреки всичко, Роналд е арестуван на 5 ноември 1974 г. за едно убийство и опит за 4 други убийства. Пледира невинен по всичките 5 обвинения. Негови приятели и колеги свидетелстват, че месеци преди смъртта на Тимати, О'Брайън разпитвал за цианида и необходимото количество да убие човек. Снаха му и зет му свидетелстват, че в деня на погребението на Тимати, Роналд говорил как ще използва парите от застрахователната полица на Тимати и как ще си вземе дълга почивка и ще си купи някои неща с тях. На 3 юни 1975 г. съдебните заседатели го признават за виновен и той получава смъртна присъда. На 31 март 1984 г. Роналд е екзекутиран пред над 300 души, които са се събрали около съдебната палата и аплодират неговата екзекуция. Десетилетия наред родителите предупреждават децата си да не приемат бомбони и лакомства от непознати. И въпреки това, един ужасяващ сериен убиец тероризира Хюстън от 1970 до 1973 година. Той отнема живота на минимум 28 младежи и то по особено жесток начин. Казва се Дин Корал, но светът ще помни и него като Кендимен. Спечелил си е този прякор по 2 причини. Първата е, защото семейството му е собственик на фабрика за бомбони под името Корал Кенди. Като дете, младият Корал работи във фабриката. Вече пораснал, е назначен на длъжността заместник-директор. Но на този пост не се задържа дълго заради хомосексуални намеци и сексуален тормоз над един от подчинените си. За да скрие сексуалността си, младият Корал се записва в армията. След прослушването на военната си служба се връща във фабриката за бомбони, за да вземе отново длъжността си като достоен гражданин. Втората причина светът да запомни Роналд Корал като Кендимен е, че въпреки предупрежденията на родителите към децата си да не взимат бомбони от непознати, точно с бомбони Роналд е примамвал, отвличал, измъчвал, изнасилвал и убивал жертвите си. 20 от които между 13 и 20 годишни, а останалите дори по-млади. Всичките деца на приятели и съседи на Кендимен. Той остава напълно скрит до смъртта си, благодарение на двамата си съучастници Дейвид Оуен Брукс и Елмър Уейн Хенли. Те помагат в примамването на жертвите на Кендимен в дома му с обещания за лакомства и забавления. В дома си Роналд направил от шперплат дъска за мъчения, която стояла изправена до собствената му спалня.
Жертвите били приковавани голи към дъската за китките и за глезаните, по няколко дни сексуално малтретирани, пребивани и измъчвани преди да бъдат убити чрез задушаване или застреляни. Телата били заравени на няколко различни места. Най-много от жертвите са изровени от полицията в навеса за лодки в двора на Кендимен. Други тела са намерени покрити с шума в околностите или на плажа на полуостров Боливар. Дейвид Оуен Брук и Елмър Уейн Хенли получават доживотен затвор. Кендимен се отървава от съд и присъда, когато една вечер е застрелян от един от съучастниците си. Тялото му е намерено голо и безжизнено, след като се опитал да посегне сексуално и на Елмър. Хенли разказва, че една нощ се е събудил, прикован от Кендимен. Причината била, защото е довел в дома му за изтезания момиченце. Но в крайна сметка Хенли се договаря с Кендимен да го пусне и заедно да измъчват момиченцето и още едно момче, което Хенли довежда за Корал. След като е освободен от оковите, на негово място са вързани младежите Ронда Луис Уилямс с лицето нагоре и Тимати Кордуел Корли с лицето надолу. След цяла нощ на употреба на алкохол, марихуана и дишане на боя, Хенли се разчувства и решава, че Корал е отишъл твърде далеч. Казал му е, цитирам, "Не мога да продължавам повече, не мога да те оставя да убиеш всички мои приятели", и използвал пистолетната Кендимен 22 калибър срещу самия него. По молба на Тимати Корли, Хенли е повикал полиция. В момента Хенли излежава присъдата си в затвора Марк Майкъл в окръг Андерсън, щата Тексас. Следващата истинска история, която стои зад произхода на градската легенда Кендимен, датира от 1890 година. Действието се развива в Чикаго. Син на роб, но баща му забогатял неимоверно, след като изобретил уред за серийно производство на обув и откупил свободата на семейството си. Младият Кендимен се прочул с дарбата си да рисува. Запечатвал на портрети и увековечавал благородници и техните близки от целите околности. По този начин се запознал и с дъщерята на богат земевладелец. Наели Кендимен да нарисува портрет на девойката, но двамата се влюбили и в резултат на техния романс момичето забременяло. Като разбрал бащата на девойката, наел шайка безскрупулни убийци, които да премахнат талантливия художник. Те изпълнили задачата си по особено жесток начин, като предупреждение за други момчета с робско потегло да не се задяват с дъщерите на благородниците и богатите. Убийците хванали момчето, отрязали му дясната ръка, ръката с която рисувал, набучили кука на мястото на ръката, намазали го целия смет и разбили няколко кошера до него. Челите го жилили до смърт. След което обезобразеното му тяло е изгорено на клада, а прахта му е разпръснат из целия квартал Кабрини Грин. Дори да са изминали много години, някои истории остават живи в паметта на местните. До ден днешен в Кабрини Грин вярват, че душата на обезобразеното момче-художник броди неспокойна и озлобена и търси отмъщение. И скуката вместо ръка се е смърт. В нощта на Хелоуин, когато се отваря вратата между двата свята, злият дух на Кендимен се връща, за да убива. Легендите разказват, че духът му дори може да бъде призован, като се изрече точно 5 пъти името му пред огледало. Духът ще се появи и ще разпори скуката отгоре до долу всички наоколо. Вие опитвали ли сте някога да го призовете? А бихте ли опитали? Ще се радвам да ми споделите в коментарите. Спазих традицията на Хелоуин и се надявам, че с историите и с визията си съм прогонила поне част от злото около мен и около вас, зрителите. Ако ви е харесало видеото, оставете ми един лайк, а за още видеа се абонирайте за канала.
За да не пропуснете следващото видео, натиснете и камбанката. Аз съм Ася, весел и страшен празник и до нови срещи с канала Видин Баце!